раждат и вън на готи. И без това ръцете мъсърдят. Бам, бам и бузите шептопчат. Бизнесмени под път и за път. И куките не могат да ги спрат. И пак ще гърмят, и пак ще редят. За да оцелееш тук, тя ти е дебел вратът. Да плащаш, да плащаш и ще трябва да ядат. Аха, е, най-сетно. Ай, на живо съм, бе! Удри. Сигурно първият безплатно ще ви дам. И после ще ги тегля на килограм. Бам. Родени са борбата, студени в махалата. Притеснени от топата. Чай са тук да ви, проблем ли имаш с младежа зад мен? Да му душата да ти вземе. О, Тео. Кошта. Так, как кошта? Еми, кола ста, ко отляга, мой? Ко? Нищо да се разбрава. Мирославе... Тихо, какво ще кажеш, но внимай, защото съм нажил. Едното, което ще ти кажа, е, че си простак. Добре. Другото после. Добре. Добре. Казал си... Ще се ретирам с CS 1.6. Искал кеш кръл, мафака. Малко късно пускам лайфа, макар е. В тики-такито. В тики-такито. И пак ще гърмят. И пак ще редят. Тя е малко. Тук да направя... Ето така. Тос път... Чай са. Сега ще влезна единичка. Къде е бомбата? Топа, пак бела. Къде е бомбата? Е, слага тя да не виждаш ли? Рапи салати. Харчих ся пари. Не, не мога разбира. Опа, пак бела. Светят очички. Черни очила. Те е тук ли, бе? Тук трябва да е. Може. Митко, благодаря ти за фолора.
О, от рано, рано... А не то, то от по-рано да има. Почват да влизат хора все пак. Ево. Да почват да влизат. Дай скотбук. Ето на и адрес не искаш ли? Не го видях. Карай. Добър вечер на всички, които влизат в лайфа. Добър вечер. What the fuck? Що го слабва? Сей, беше с мене. Боби, кажи нещо, бе, брат. Ало. Не, прекъсна, бе, брат. Прекъсна. Нещо. Аз се чуя коста тук. Защо те и бъгва? Чая да се обадя. Нещо прекъсна. Едва ли ще дигне някой? Ето, някой ме очакваш. Искам съм лев малко. Ко стана, бе, що е лесна? А? Без искам съм лев малко. Еми, и толкова трябваше и да левнеш па. Я... Чай да видя дали съм се свързал с грешния Wi-Fi и нещо така накъсва. Не, не съм, what the fuck. Интересно. Чай е тук да следя. Мале, мале, какво се случва тук, бе, брат? Много, много се бият нещо. Браво,
Ох, окото ми, брат. Ти, ото, той е снайпер. Чакай да е от този стъл. Забива ли е? Не. Говори, бе. Смисъл? Не, бе, в играта да говоря, бе. Аз, брат, не съм загрял и почват да стрелят. Добре, бомбата е тук. Бате, защо забива? Какво се случва с интернета, бе? И... О май факинг год. Батенце. Но много малко демидж съм. HP. Добре. Хух. Ко каза, ко? Ко как? Бето има хора. What? What? Е, бах ти бъгавия. Не, човек, какво се случва, бе? Някой да ни го краде, бе. Вей, знаеш колко се издразних в момента. Оф, къде ми ето и армор крейта, бе, брат. Бах ти майката. Вече поводявам едно от кос. Майко! Ама тя антивирусната пусната ли ми, бе? Чай сега да видя. Къде беше? Настройки? Не, не беше тук. Система ли беше?
Е, вече почвам да се дразня на откос. Ботка. Каква ботката гони, бе, моето момче? Ти добре ли си? За всичко е пуснато. Бъй... Добре, бе, брат, какво се случва с този интернет, бе? Мале, ужас. Ще му иба майката и тъп интернет. Аз накрая ще взема да го рестартирам, да ебо. То скапа интернет. Майка му шиба. Бето залагат малко. Мале, ужас. Гледай, видеокартата ми полудява просто. Няма по-тъпа видеокарта. До един момент си беше всичко наред, а сега един хуй, чай малко сега. Тук да направим една схема. Чай сега ти да го рефрешна, да пусна AI режима, да го сканира. Чай малко. 90 секунди да тръпваме. Оправя тръчно, какво говориш, бе? Бабе, я си би майката. Чай да рефрешнато и няколко пъти. Бах, мамо. Ще ми прави тука... Тъпи номера видеокартата, маха. Ако те продължава да забива, брат... Какво беше той сега, бе, брат? What? Бот. После на мен ми викали бот, аз съм със 7 умирания и 11 убийства. Аз съм с 11 пинг. 10 някъде. Опа, пак бела. Майко, дойдох тука, че бе. Добре, брат, ще спри ли да забива или какво? Ауе. Майко. Глей, продължава да забива, ауе. Брат, какво се случва, бе? Аз накрая, брат, ще споделя само играта, но не и целият десктоп, защото поводявам вече, честно ти казвам. Нека ще направо откачаш. Брат. Според теб нормално ли е да ти забива? Не. Не. Пред такъв мощен комп. Да забива, ай, стига. What the fuck? Ха-ха-ха!
да бъдеш разобчарован. Добре. Давай, вей, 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 двама, двама, вей, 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 вей. О! Мале, мале, ко се случва само? За кого слапаш? А, ясно. Като цигани може и не призна. Ти хареса шамара, ама не си призна. Ахшу! Ух, майко! Благодаря, благодаря. А, човек. На бето ли заложиха? На Б, на Б. Не, не, не на Б, на Ап, на Ап. О, на бето е, на бето. Въй, аз се обърках, мамка му. Не, не, реку, няма че му спасих жадното, браво на него. Това е още по-лошо. Нещо за погибно. За какво? Ние сме чекета. Значи аз съм глухия. Най-висок процент на разводи, най-висок процент на самоубийства. Най-висок процент на домашно насилие. Когато решиш да става чекия, много добре знаеш, че ще си опреш сам. Съпругата ми аз... Ааа! Брат, це е беше най-. Консултанци? Това е хубаво. Да, жена ми изчука консултант. Сериозно. Да, и се стане. Жените също изнаверяват. И боли, кемдяло и кърбови. Жените също изнаверяват, но ето какво се случва. Какво? Това през деня. Вау! Всичко през деня. Може да ясеш много банки преди сграч. Ма, какво сега е добре, то няма пилатес. Чакай, сериозно ли? Ема лича пилатес. Брат, какво се случи току-що, бе? Те се оправиш. Ще бъдете жени и сърбинък. Бах ти майката. Какво имаме? Вижте се. Идемо, идемо. Ако ще повръщаш, не го прави върху доказателствата. Шегуваш ли се, мечтая за това, за това е мръст. Добре. Виждате ли много телевизори? Тук имам всичко. Този скитник ще бъде трудно да се идентифицира. Не съм убеден, че е скитник. Не познавам много скитници, които изглеждат така. Който и да е. Той е женен. Абе брат, ко се случва, бе? Мале, този срутер накрая ще го разцъртирам. Що ми правим проблеми? Пусни ме.
Айде. Вземи га, братко, вземи. Ако тази стира на това, което си мисли, то съм мисли, че е възможно. Ще бъде скарпнишо. Познавам тази сграда за тената пола. Добре, бутая на чат. Ооо. Бате, аз нищо не виждам. Честно. Пак ма флажнаха. Да и бъй. Майко, ужас. Човек плава и... Мама. What the fuck? Да ти бъй нета. Брат, за какво плащаме, като ще получаваме такова... Такова нещо е, че само забива пах, то с интернет е ба. Аха, да, човек, да. Да, добре, добре. Къде е? Почему у тебя имитатор на пъзела? Работи по-добре. Трябва да се свържи с оберегами. Тези вижда слугата на файлове, тази видеа всичко. Миро! Кажи. Коста, сега прекъсва още. Мотherfucker. Пан, никога не ми се е случвало, докато на стрим да ми забива. Да, добре. Това просто не е нормално. Не е нормално. Брат, аз още малко ще почна да цъкам Майнкрафт. Дос, беше мой приятел. Дос си игра с детето ми. Ходихме на шибани мачове. О, брат, не. Том ще ми прави такива номера, не. Шибани съпници. Зик. Спри. Чай сега, тук ще видя. Да, ето, видеокарта ми поудя. Аз не мога да цъкам те. Ако те ще ми прави от 4% да отива на 97%. Ей, те без причина, маняк. Се беше с мене просто. Това не е нормално. Преди те видеокарта не ми правиш такива базици, сега ей, те изведнъж почна. Дейом. Трябва да не оставиш дърко. Ето, тук ще подсъкам Майнкрафт. Опа. Добре, хора. Промяна в планове. Ай, стартирам те лаунчера. Слушайте. Знам, че някой от вас мисля, че съм тук.
Някой мисля, че съм доносник. Някой се доносни, че... Значи, изключвам... То се видя за последно на... Стартирам те. Транспойнт. Така че трябва да има много кадри от охранителни камери. Като се включи играта, ще се включи другия екран. Имаме мъртво ченге тук, което беше тотално убито. Важно е, чието език беше изтърнат. Трябва да се съсредоточи върху случай да го разрешим. Така че са действите на детектив Банкси за бежете личните глупости. Добре, аз добре си. Добре, добре. Добре. Ай, що не ми се вижда мишката? What the fuck? Чак. Ага. Добре. Опа, ето ма. Бате, какво се случва, бе? Що забива? А? Те не ми забиваш преди. Вау. Стана ли вечер? Чай да горе да лягам. Беги от това, бе. Да те еба, у виледжера да те еба. Така, стана ден. Чай да хапна пържоли. Пържолс. Още храна. А, що не мога да взема ти? А ето заради... Що? Скелет! Охо, ела ми е скелет. Бой. Окей. Дай ще замени надолу. Да видим какво се случва тук. Обаче проблема е, че нищо не виждам. И трябва ми... Как му се викаше? Въглища. Въглища ми трябва. Аз на стрим ще да казвам нещо. Кажи, бе. Ще да кажа, ме нарима малко да се посмееш. Еми, ари ли кажи? Май съм ти окал, Миро, я кажи простата. Простата. Значи го туря в устата. Аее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 ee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 e
бе. Трябва да се засрамиш, моето момче. Няма такива работи, че по-тко да ме е срам. Що па да ме е срам? По принцип, трябва да те е срам, няма как да те е срам. Няма такива работи. Аз тук взимам... въглища. Добре, не мога да се сетя. Чай са, кое да махне? Ти не ми трябва. Сега ще направя въглища. Леко са. Опа! Пак бела. Сетя точички. Ето е, вече се вижда всичко точно. А, злато. Представяш ли се злато да намеря? Това е невиждано.
Нищо няма. What? Оу. Карьера. Ах, мама, тайпа. Как ма събори твоята кожа? Ах, желяза, железа! Ей, това исках. Железа, сега за какво да го заменя? Вей. Празна карта. Празна карта ни ми трябва. Тя е да експорна тази пещера пък. Да видим какво ще намерим. А, още желязо. Неочакваното... Ще очаква. Очакваното, неочакваното. Да, добре. Цик. И сега как паднах тук? Някой да ме обясни. Мария падна. Аз нямам блокове. Аз как паднах тук? Май тука? Да. Желязо. Окей. Айде бе, лава. Чувам мощи лава, брат. О! Да еба мама ти, букук. Вадиш пистолет срещу стата. Де ми се появи? Може да те убие. Какво говориш? Аз съм с пистолет. Може да те убие. Къде бе? Наймателите имат права. Започни да плащаш на спещи. Не видях. Аха. Това може да е трудно. Какво казваш, нищо?
Просто да си главен детектив е голяма отговорност. Кого гледаш, бе? Майамито ли, бе? А, не, пъзела да. А, ясно. Да, кога ти гледам това Майами, очак? Е, не, те си помислях. Има за надолу. Чай сега да видим. Това нещо 5 часа. Дори порно не гледам толкова. О! Аха. Че бъде то... Парите от Майами не спяха ли да го дадат, ба? Парите от Майами... Още и желязо. Аз паднах тук голямата мистерия, бате. Затворено! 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 Оу, шит! Майко! Какво... Желязо има... What the... Хел. А, зомби. Как имаш смелост да ме докосваш? Охо, лапис. Злато. Искам да открия диаманти. Той знам. Ох. Ей, шефе, дай да видя с пистолета. Чай да станаем. От името на полиция. Искам да те благодаря за щедростта. А, шит! На мен... А, чакай. Ко стана, бе? Фак. Щупи ми са... Не, не, няма да съм тук. Те вече, спознам и ще обсъждаме случая. Меча ми са щупи, мамка му. Ей, Уилям? Да.
Има лапис. Ще си минуте, да. Май доколкото... Ага... Злато. Абе, чакай. Запуша тая лава, къде е? О май гад. Найде ме ли са? Добре ли са? Аха. Ендермен. Бе. Как дела, брат? Брат, аз съм на умиране. Буквално. Бъй, ако умра по най-тъпия начин. Тук има много мобове. А! Човек, какво се случва тук е? Вей... Има редстоун намерих. Вей, чакай малко бе. Аз нищо не виждам. Чакай да се направя... Малко сега да се върна. Да усетя. Чакай. Май си за, искаш ли да се чуем после? Не, не, учим да бъде. Знам, че ти и бос сте били близки. Не знам как да ви кажа това. Да, това е добро. Мога с какво го чута, боже, ужас. Дусе, съдебната палата. Мога ли да ти помогна? Вие не сте палата. Усим, има да запуша тая лава. Да видим дали ще има нещо под лавата. Съмнявам се да има нещо. Сей, те по тъпия начин... Не мисля, бати. Опитам да ти се обадя.
бързо ще се обърне. Той предаден лъс на Ченге. Пис беше мислен. Трисата ще го направи герой. А другите Ченгета, мислиш ли, че него ще нарекат герой? Колко сте ви правилно? Знаеш, колко проверки на щетите трябва да направиш? Ще се справи. Или ти го помогам? Директор Банкс, аз съм от новинарския канал. Дай. О, съжалявам, но мисля, че лице... О, тук направих един стак, какво да фърля, ти не ми трябва. Добре, майната. Още желязо, брат, аз ударих голямата мистерия с този желязо, брат, честно. Ти си човека мистерия. Кода става, едно и също. Яна, ти шкаш. Що? Аз. А? Къде бе? Де има снайпера, бе? Слезна още по-надолу, ти ташат се справиш с мене, тази игра направо погодя, бе. Аз слезам по-надолу и по-надолу. Бах ти. Това желязо ли? Да, желязо е. Сега ма напада, бе. Мале. Нищо няма.
нищо няма. Добре. А още ли? Три пари, бе. Охо! Охо! Ви коста! Бате, аз целя съм се напълнил с желязо, ти разбираш ли? И с злато, с лапис... От всичко по-малко. Няма да коментирам. Какво се случи? Щях да умра. Ей, това е. Ей, това е. Умрях. Не видях, че имаше дупка. И сега... Аз нямам думи. Всичко, което имах, умрях. О, мили Божи Господи. А сега ли? Нямам думи. Чай сега да видя къде са ми айтъмите. Мисля, че от тук ли... От тук ли почне? Не. Къде беше дупката? Това ли беше дупката? Не. Абе, тук някъде имаш една дупка, ако не се лъжа. Това ли е било дупката? Аз ли греша? Не мога да се сетя. Всяка го намеря той нещо. Чули ми роби, зоналата трева. А? Чули ми към... Какво съм чула? Човека вика бизоновата трева. Ааа...
Айде, дай нагоре. Газ. Е, не, брат, аз изгубих тупката. Е, тука ли почнах? Веро, не мога една цели дупка. Само не е тука, не е. Ту. Пууу. Една дупка, брат, да не мога да я намеря откъде съм започнал. Ти лут ли си? Помня, че тука някъде беше. Имаше една дупка, която... Не е тази дупка. Да не е тази, бе. Не. Аз тук бях и сега. Бъй... Хм. Интересно. Някъде е... Дърко, мама. Тук ли беше? Ха. Бъй... Да, ето е дупката. А сега трябва да отида много надолу. Чай са. Е, от тук май. Май надолу бях още. А, не. Е, тук надолу бях. Още надолу. А, не. Ето. Надолу, надолу. Нагоре. Аз тотално вече се обърках. Мозъка ми... Слъкаш ми, да? Мозъка ми... прегря. Не можах... Блокира от всякъде. Всичко блокира, брат. Не мога да си намеря айтъмите къде са. Честно дума. Блокинг бре, как беше, да. Брейн блокт. Да, брейн блок. Нещо кос. И сега, ако си намеря раутите, ще съм много добре. Ама помня някъде, че купа, бях много надолу. Ей, тук да не... Чай са, начи. Тук има някаква лава. Тук съм слагал торчове. Охо, какво се случва надолу, направо. Не ми се говори. Значи, тук съм слагал торч. Тук също... А, да, и тук бях. Обаче продължавам още надолу. Май. Май. Май ли? И тук ми се че паднах. Май. Не. Много не помня.
А, да, помня тук къде съм минавал. И сега, въпроса ми е, къде паднах? Значи, тук... Тей... Там ли паднах долу, бе? Майче, тука паднах. What? Диаманти. Ебалко. Абе, последно мисля, че тука паднах някъде, бе. Вей сега. Процента тук някъде паднах, ама я сега върима питай къде са тъпите шибани айпта ми и си изгубих много време, за да ги намеря буквално. Мисля, че е тук последно паднах, ако не се лъжа. Мисля, че е те и направих. Те и направих. И паднах долу. Нещо такова, да. Обаче... Айтъмите изчезнаха. Еми... Но поне успях да намеря диамант. Ей, диамант. Колко? То било само един диамант ли, бе? Це беше, бе. Ем, код такос. То свят се изтрива. Изтривам го. Яй. На мен се играе някакъв PvP сервер. Сега ще намеря Minecraft сервери. Чесо. Minecraft сервърс. България. Сега ще видим. Кои сервери са на линия? Така. Play Ultra Pixel. 36 човека. Я да влезем в ето сервер. Дай ще влезем в ето сервер. Добре. Регистър. А. Значи. Регистър. А, готово. И всяко. Добре дошъл, избери сервер, че вечетата, Недър звезда, ако се чуеш какво се случва, влез в главния сервер. Ама това е главния сервер. Слайм фон. Кой си слайм фон? Не. Хъп. Чай се. Я видим. Значи, добре дошъл сезон 9. Вземи първоначалния си кит. Прочети правила. Тей, гласувай всеки ден. За да започнеш. За да се направиш. Минавай мисии. Чай се. Кит. Стартер. Я да видим. Стартер. Чакай сега, значи.
Опа. Значи 6, 7, 8. Е, 8 де. И сега котка трябва. Спаунът е в процес на довършване. Извиняваме се за неудобството. Чай малко се, значи. R R T P. Какой ти R? Успешно телепортиране. А то вали. Има ли хора? Има. Интересно, спря да вали. Някакви къщи? Има ли PvP нещо? А, ти се... О, ти се убра. Охо, има... По... недър? Не мога да отварям често. Интересно, как се вкарах? Аз искам PvP. Интересно. Значи, Survivor. PvP е. Добре бе, къде го PvP-то е, маняк? Я. Какой ти скоро? Варп. Няма такъв варп. Еми, сега ще потършим друго. ПВП. Я да пробваме този сервер. Трябва да стане. Някак. Came back immediately. Кока за ко? А. Welcome to Middlecraft. Така, регистрация. Register. Окей. Така. Discord. Окей. Сервер.
Minigame, Survivor, PvP. Я да пробвам PvP. Cannot connect default or fallback server incorrectly. Configuration. 1.8. Yeah, minigames. Only available version. 1.21. Што? Survivor. Spawn. No PvP. Ah, login. Login. Готово. Те започнете оцеляване. Присъединете се към нашия Discord. Гледаш от света на Minecraft. Равно си част от нас. Дори коя фракция искаш да през командата. Спомням команда меню за полезна информация. Включено Warp Survival. Я. Warp. Warp Crates. Warp PvP. PvP Fun. Survivor. Warp. Survivor. Тук вече можеш да използваш Res RT. Какво ти е Res RT? Res RT. Ти е Res RT. Какво ти е? What? Warp. Warp. Crates, я да видим. Warp crates. Значи. Event crate. Ключа за този крейт се печели от event. Десен клик, отваряне. Ляв клик. Преглед. Warp Fish Lake PvP PvP Fun Yada Check Warp PvP Fun Now check a kit Kit Избира. Тома аз не мога. Интересно. Те преумиране, не губите предметите, нивата се, скачате смело и се впускате в битката. О, българско знаме. Я чакай. Warp. PvP. Няма нищо. Чао, да видим сега.
някакъв друг сервер така поубива. Да има PvP. Ама то няма нищо, бе. Абе, тук ли се е, Боби? Колко? Викам, тук ли си? Ей, как? Сервер PvP. Чай са. PvP... Survivor PvP. Not. Джайко? Not Minecraft Net. Искам и тако с оригиналната Minecraft да цъкам мамка му. И аз като нямам какво да направя, не мога да се позволя. Дей. You are not logged Minecraft account. You are logged in Minecraft account. If you are try restarting your Minecraft. Не. Оооо. Сега ще се пада тук голямата мистерия. Добре, бе, трябва да имам оригиналната Майнкрафт. OP блок Fire MC Earth Minecraft. Я да видя пробвам този сервер. Аха. Стана. Те, регистър. Така. Fire MC. Я да видим сега какво се случва. Lifestyle. Hurt skill. Кой ти, бе? PvP sword. Сега видим какъв ресурсен пак ще има. You can use RTP and start. Ко става, бе? What? Не, измислил го. Ще... чай са. Трябва ми... или Egg Wars. Egg... Wars and Sky Wars сервери. Egg Wars. Я да видим Egg Wars. Те. Survivor Parkour Kit PvP Prison. Не. Я да пробвам тоя. Тоя сервер. Добре. О, регистър. Готов. Ах. Ах, мах. И то. It must contain least one letter and least one number. Добре. А. Doesn't much password confirmation. Добре, брат, значи, регистър.
Регистър. Регистър 17. Най-сетне. Така, Волт Осеца. Сървайвър, Скайгрид, Скайблок, Креатив. Има ли... Нали списаше Egg Wars, бе? Къде го Egg Wars, бе? Да. Мама му... Мама ви, да и бъй шаша ви, що лъжите, бе? Да и бъл вашата мама шашева. Ша... Ма правите тука на... На луди. Мале повидявам, дей. Я да пробвам 100 сервер. О, добре. Регистър. Не, но. Окей. Чай са, значи. Креатив. Сървайвър ОП. Про ОП, пик капчер, да ву... Деси... Сървайвър. Бокс. Я да пробвам. Бокс, PvP. Very interesting. Няма такова с нещо, което искам аз. Пише, че има Egg Wars. То изписва... То в буквално в играта няма такова с нещо. Знам какъв логин съм се турил. Тука. Mm.
Ох, мамо. Връзката беше прекъсната. Вау. Регистр, окей. Регистр. Дентиран. Юич сиран. Добре. Търся... Егорс, о, Егорс, има Егорс. Егорс. Едно. Леле, доживях да го видя. Окей. Okay. Плей. Ще цъкаме Егорс. Така, някъде. Ей, тук? Не, не мога. Я? Така. Някъде... А, ей, тук. О, започваме? За 10 секунди. То. Започваме на... О, генератор. Охо. Его яйцето. Добре. А, телефонът ми се е зарядил. Супер. Чай сега да се го сложи и тук. Я, вилджер, какво ще ми дадеш? Окей. Чакай сега да обградя... Добре, то се на максимум левел. Трябва ми... Бате, ко се случи току-що, бе? Айде. What? Толкова се бързо умряхме. Какво се случи? Хъп. Не знам какво пише. Дай Skywars. На Skywars има столкова на хора. Ко? А. Окей, автоматично ма вкара. Чайца, охо, меч, топки,
Кофа с вода. Ох, мамо. Чай се, оп, оп. What? Мале, как бъгва. Абе. What? Интересно. Интересно. О, не знам. На мен не им се стримва повече. На мен... Не им ти знаеш. На мен ми се спи маняк. Върх, мамо. Не знам, аз направо... Чай се дойде, ако се случва тук. Хубаво хора, ай ще затварям лайфа, че направо много ми се спи. Направо очите ми се затварят и те. Ай...